Тези хора много се объркаха с мен. С мен се объркаха много. Аз просто не прощавам такива неща. Особено когато истината и правото е на моя страна. Ако наистина нямахме основание, нямаше да предприема такива действия. И да говоря такива неща, които ти кажеш, че съм прекалил. Няма прекаляване срещу Борисов и Пеевски. Там не можеш да прекалиш. Знаеш ли мен, кое много ме изненада? Държа да го кажа. Искам да остане записано. Позицията на Илияна Йотова. Днес. Чаках говорителите на президента няколко грамовно мълчание няколко дни. Те се изказват винаги. И днес чух Илияна Йотова как каза, че била формално права Киселова, но трябвало да бъде не е формално права, госпожо Йотова. И ако вие защитавате Киселова, значи защитавате Пеевски. Твърде жалко, защото за Радев знаеме близостта му с ГЕРБ, но с Пеевски не знаехме, че се е разбрал. Така че това, че мълчаха на Радев хората и самият той толкова време за това безобразие, това, че той има хора, юристи, които са му обяснили много добре какво е направила Киселова. Киселова не може да бъде служебен премиер на България. Никога. Тя не е достойна, не притежава моралните качества и всякакви други. Обаче съм чул, че има такъв план. Избори на 22 юни и тя премиер. Тя е Пеевски. Тя е Пеевски. Дали е Рая Назарян или тя, няма значение. Киселова е Пеевски. Да го чуят ППДБ и Велин Михайлов и всички, които си мислят, че тя не е Пеевски. Ако вие твърдите, че тя не е Пеевски, вие сте Пеевски. Това го каза Кирил Веселински 12 минути след избора на Киселова. Помниш ли?